практиката ми често се налага да вадя зъби. Ползването на Gengi гел за мен е стандарт. А защо ползвам Gengi гел? Хиалуронът, който се съдържа в продукта, прави естествен биофилм в раната и абсорбира вода, която от своя страна защитава меките тъкани в раната. Предимствата на Gengi гел след оперативна интервенция са: силна регенерация на тъканите, подпомага за по-бързото зарастване на оперативната рана, обезболяващ ефект. Хиалуронът предпазва от навлизането на бактерии в раната чрез биофилма, който създава. Трето, хидратация. Защо е важно за екстракционната рана? Много често в нашата практика след вадене на зъб се наблюдава състояние на алвеолит. При алвеолит сирекът от раната е паднал. А защо това е проблем? Защото когато го няма, раната се оголва. В този случай ролята на Gengi гел е да замести сирека и да хидратира раната. Освен при вадене на зъб, използваме Gengi гел и при слагане на зъб. Когато работим имплантология, понякога се налага да правим разрези, съответно след това да ги зашиваме. След приключване на оперативната интервенция, задължително е да поставим Gengi гел на място, защото раните зарастват по-бързо и качествено. Нанасянето на Gengi гел върху раната предпазва от инфекции. За повече въпроси в областта на денталната хирургия може да ни потърсите.